В началото, когато почнах с 7 или 8 хиляди. Да, съвсем малко сума. И на база до 4 години инвестиране, вече имотите им сигурно надхвърлят, не съм ги капитализирал, но са надхвърлят 1 милион. Хайде да не е 1 милион, но вече гонят милион. За да го направите това са нужни 4 неща. Записвайте. Никой не виждам да записва. Първото е да се влюбите в това, което правите. Аз съм влюбен в тези имоти. Когато и да ида, изживяването там е уникално. Аз съм обиколил по половината и по-голяма част от половината свят. Но атмосферата в Кипър, особено в Северен Кипър, е уникална. Значи, първо, влюбете се в това, което правите. Второ, изградете устойчивост. Защото най-вероятно, когато споделя сега с моите приятели какъв Мерцедес ще карам, те ще ми зададат въпроса: с малкия двигател ли е или с големия двигател? Разбирате ли? Те ще почнат да хейтат. Те ще кажат: това е поредната пирамида, това е поредната измама. Една това приятелка, вчера точно да каза: Жоро, не! И аз си обяснявам: жена, най-големият ти дразнител е най-големият ти учител. Той затова ти е пратил. Трето, изградете уменията, за да правите това. Как става? Хората ви го дадат безплатно. Уменията как да инвестирате в недвижими имоти. И четвъртото важно нещо е: намерете си треньори, ментори. Дори най-добрите треньори имат треньори. Аз също съм треньор на много хора, но Жоро и Любо са моите треньори в инвестирането в луксозни средиземноморски имоти. Благодаря ви. Аз нямаше да мога да го направя. Ползване със здраве на голямата си фамилия. Още тая, кой да може да сме